е съпруга ти. Да. Как беше той преди да дойде тук? На легло докторите го беха вкарали във Враца, казаха, че операция трябва да му се направи. Без операция няма да ми е. Така? И той не иска, защото му дават малко процента живот, на 20% живот. Да. Ние отдавна идвам при вас, съм идвал, много пъти сте ми помагали. Така. И се прибрах, защото му нямаше и веднага дойдох. Вие ми казвате, че до 3 дни, като пие билката, ще запре простатата кръвта. Да. Той беше с катетър, на легло, не можеше да стане. Дойдох, взимах билката, вечерта я пи, на другия ден на обяд кръвта беше приключила. Спрял. Доктора дойде и вика, какво си пил, виката, спре кръвта. Вика, как става това номер. И след на другия ден му свалиха на втория ден и катетъра. Изкара две лъжици с пясък. Да. И от тогава на добре. Няма... И по-добре е, да. Да, по-добре е, няма да такова, но... Ми продължаваме лечението да го спасиме, до край това е. Да. Добре.